Е, 50 хиляди от мен. Мои 50 хиляди. Чувате, 100 хиляди срещу 200 хиляди. Колата залага. Ало ин съм. Онлайн съм. Нови 100 хиляди. Няма ви плата, вие нямате пари вече. С нови 150, айде. Не, при теб с нови 100 хиляди. Аде, аз съм онлайн, бе. Платих и аз. Онлайн. Онлайн. Отваряйте. Отваряй. Какво имаш? 10. Вале. Дама, поп, ясак. То направи стълба. И аз така. С това. И аз Тоест- си махни мъжките от тук. Що бе? Ти да не да ме биеш. Еее! Стига бе! Това не вярвам, да го изкажа. А как го направи, бе, човек? Бао, мамо. Ама ти взе чист нов Opel Corsa, бе. 2000... Ела да го снимаш. 6-та година. 6-та година. Върка ти е награда. А не много, бе. Това ми е награда. Ключи от съд. Всичко точно. Ги ключи. Ще имам Opel Corsa да го е. Ти какво знаеш?